Падна. Регистрационен номер е паднал пред. Аз си казах, ще потънеш един път и сега. Това, като да си покажа, може да избегам. Пофърляй се от ямата и ще ти покажа. Няма, много съм, няма сърце, ще трябва да бъркаш. Той мина през него, ще го замазвам. Не вярвам да е минал през него. Колко му, като е по-голно. Е, там някъде трябва да бъде спад смъля. Там някъде падна той самото начало, като... Не мога ли карантините? Като заби пренцата. И що не стави цигарци тук, бе, човек? Тука, иззай. Като намерим. А? Азър? Офирим, ма! Покажи го. Покажи го. Ставя го пред тебе. Ей, дръжката е, адега! Адега! Няма гумка, но може да излезе тук нагоре съм чак.